Здравейте хора! Днес ще пробваме ето тези железни бомбони на Амус 4D Lucky Fish, които са с вкус на праскова и манго. Да си призная, аз вече съм ги пробвала преди, но днес ще ги пробваме заедно. И да, ще ги коментираме какви са точно на вкус, как изглеждат. Много са красиви. Наистина, вижте ги, златни рибки. Така че нека да отварям. Леле, хора, изглежда много добре. Просто всеки път се кефя на бомбоните как изглеждат. Вижте просто как изглеждат. Като реални са. Много са добри. Освен това, вътре, ако виждате жълтото, по-тъмното, това е самото сокче. Много хубаво, защото има сок от самите плодове, какъвто е вкуса. Много са вкусни. Не знам дали вече казах, ама мисля, че... не знам дали го казах, ама всеки пакет има по 6 такива. Те са 55 грама. Доста голямо. Една рибка. И са без всякакви вредни съставки. Буквално даже мазината кокосово масло, за да е по-полезно. Герданчето. Така че си заслужават. И не забравяйте, че има и други вкусове, като грозде, ягода, ананас. Има и, точно тази снимка не съм ги показала, има и с праскова. И, какво имаше още? Портокал или мандарина, не знам точно какво е. Сигурно има и много други вкусове. Това са, едните са с тези рибки, другите с плодовете. А има и тези, които са едни по-друг вид, които отвънка са по-твърди, вътре меки, следно има обелка. Даже сега ще ви ги покажа. Така, ето ги, на долния ред гледаме, има тези, които са, нали, които са бела, те отвънка са по-твърди, отвътре са по-меки. Има по-различни вкусове, които от обикновените ги няма, като банан, малина съм виждала също, така че са по-различни. Но иначе любимото ми са тези рибки, след това е ягодата от обикновените от плодовете. Така че това беше днешното видео за днес. Благодаря, че гледате. Коментирайте, ако има коментари на всеки път. Харесайте и чао!